по-млади хора най-честите причини са преумора на рамото от различни натоварвания, спорт, работа с ръце над главата. При по-възрастни хора дегенеративните заболявания вече взимат превес. Износването на ставата между ключицата и рамото, както и на самата рамена става, и скъсванията на ротаторния машон от дегенеративни изменения. Образната диагностика е незаменима в днешно време за установяване на причините на заболяванията на рамената става. Обикновено се започва с рентгенова диагностика, ултразвук и в голяма част от случаите трябва да се направи ядрено-магнитен резонанс, особено ако става въпрос за оперативно лечение. При оплаквания от ограничено движение и болка в рамената става не повече от 3 седмици, пациента трябва да потърси специализирана лекарска помощ, тъй като лечението на болките в рамената става трябва да протече максимално бързо, за да не се хронифицира.